Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 17 октомври. Добруджанци защитиха най-плодородната земя в България срещу проучвания добив на газ. За първото обществено обсъждане на доклада за оценка на въздействието върху околната среда, което се проведе с нощи в село Рогозина. Повече от 3 часа продължиха дебатите в читалището на селото, като в крайна сметка присъстващите бяха единодушни, че не приемат доклада за ОВОС. Екипът, изготвил доклада начело с професор Йончо Пеловски, не успя да убеди присъстващите, че не съществуват рискове. Напротив, в доклада, който е с обем от около 900 страници, бяха открити доста неточности и неясноти, на които екипът не успя да даде отговор. Директно указание имате от басейнова дирекция. Кажете ми как ще дупчите, без да премините пред водния слой. За мен това е абсолютната пречка да правите каквото и да било тук. И трябва да почнете да живеете с тая мисъл, мисъл. Във вашия доклад вие записвате, че ще изпълните всички изисквания на Черноморска басейнова дирекция, но без това, че не трябва да минавате през водния слой. Това записвате и вие го имате в доклада, че ви отказвате да изпълните предписание на Черноморска басейнова дирекция. Отделно имате предписание от ВИК Добрич, което ви казва, че трябва да се съобразите с това, което са написали Черноморска басейнова дирекция. Ливяна се казвам, работих на сондата 2 години. Бях там хигиенистка. Като се прибрахме в къщи, мъжът ми каза, че водата не се пи, мирише. И водата беше наистина мътна. Напълних едно шише вода и го оставих в къщи цяла вечер. Сутринта ставам 4 пръста пясък. Водя, взимам водата и отивам на работа. И го дадах на геолозите. А геолозите ми казаха, че това да се остане помежду нас. Не е просто уводство. И като наслушате, и като се смеете, и не носите никаква отговорност. Ама ние сме независими. Вие сте независими в кавички експерти. Ако искате да сте българи, и ако искате хората, когато пострадат, да не ви мразят и да не ви говорят и през поколение. Имайте тая чест да кажете истината. Всички я знаем, които разбирам. Ама утре вие ще сте тук, бе, хора, разберете, няма откъде да ядете, бе. Тук е хляба. Утре ще се чудите откъде хляб да си вземете. Вие това не го ли разбират? Тук говорим за живот. Не говорим да направя една къща върху една нива и утре да я махна. Искам да попитам. Не може да има временна смяна на предназначението на земя. Ма след 30 години то няма земя, бе, хора. Бетон. Какво значи временно смяна и после хумуса? Отде ще го вземем този хумус? Доктор Чемширов, ветеринарен лекар с 40 годишна практика, представи тревожна тенденция с пчелите. В началото, когато поставихте сондата тук и започнахте да работите, се почувства при пчелите много, много отрицателни явления се почувстваха при тях. Започна измиране, започна дезориентация. Имаше пчелари тук, не знам дали са още тук или се тръгнаха. Големи пчелини от по 250, а имаме и пчелин с екологично чиста продукция, да, биоферма с 1000 пчелни семейства. Сега са по-малко, но започнаха с 1000. Значи тези пчелички пиеха вода от този басейн, имаше. Аз, между другото, имам от него проба. Имам литър и половина от него напълнена и мислях да ви кажа, ще ви го дам тук, ако всичките ударите по една глътка, ще ви повярвам, че е безвредно. Така че, това е едното от нещата, които пак ще ги има тези басейни, пак ще има тази вода, пчелите пак ще ходят там. Която, не дай се Боже, падне на място, там си умира. Която стигне до съндъка, а и тия цианиди, мианиди, стронци и незамко отиват в меда. Ние ядем мед, наши деца ядат мед такъв, с такива елементи вътре. Анестезиолозите са специалните части в медицината. Това заяви доктор Мариан Ананиев по повод вчерашния ден на анестезиолога. Той отбеляза с тревога, че както при много други специалности, така и в анестезиологията има дефицит на специалисти. Без анестезиология нищо значимо не може да стане, не може да се прави голяма медицина. Това е истината. И не, че другите не са важни, но нашето участие е в основата на всичко модерно, технологично, а то върви с високия риск, заедно с високия риск. Дефицитът е на лице, той става все по-голям, все по-тревожен. Аз не знам дали националната сигурност се крепи на
колкото там самолета имаме, не ги знам колко са и колко двигателя имат, също не знам. Но намаления брой на лекарите, в частност, понеже говорим за моята специалност, намаления брой на анестезиолозите, това е истински проблем за националната сигурност. Тоест, аз съм националната сигурност. Не знам дали самолетите МиГ-29 са, но наша гобрата е националната сигурност. За да има болници, за да има стойност на голяма, инвазивна, модерна медицина, не става без специалните части. Общински младежки център Захари Стоянов провежда обучителни сесии с ученици, свързани с насилието в социалните медии. Целта е да се говори открито и да се търси решение на случаите на различни видове агресия, на които са подложени учениците във Facebook или в други медийни канали. Полезен е, защото ни показа, че не трябва да се обръщаме с лоши думи към хората, защото това може да доведе до трагичен край. И ако сме от страната на насилието, от другата страна на насилието, да е отправено към нас, не трябва да се обръща толкова внимание и да намерим приятели, на които да можем да споделим. Споделяли са, бих казала така, много единични случаи. Не е системно в класа в никакъв случай. Те споделят и с родителите също така. Нали, може би противно на убеждението, че майката и бащата са на заден план и много не им се споделя, всъщност те си казват. И се справяме с разговори. Просто с разговори, създаване на примери, с така приобщаване към всички, защото най-често се обиждат тези, които са по-различни на външен вид, не толкова модерни според масата ученици, които не споделят интересите на по-голямата част. След 40 години на сцена и над 130 роли в театъра, Валентин Андреев Рафе отново е водещ на театралния афиш. Този път той влиза в кожата на Йордан Герака от пиесата «Гераците» по Елин Пелин. Рафе е играл в тази пиеса и преди 23 години, но в ролята на Божан. Много работа и много нерви струва на актьора влизането в образа на Герака. Много бачкане преди всичко. Много работа и много нерви. Безумно много нерви. Но ролята става, нали? Така ми се струва. Това ще се разбере на другия ден след премиерата. Дали става или не. Валентин Андреев, Рафе, играл ли е в «Гераците» друг път? О, да. Преди години правихме «Гераците» и играх Божан. И с възрастта ми дойде ред да играя Герак. Допада ли ви мъдростта на стария Герак? Много. Затова казвам, че е много съвременна пиесата, много съвременно звучен и актуално. Трудно се играе добър човек в нашето време. Все едно е писано вчера или днес, тая сутрин. Всичките проблеми, които са имали тогава с обезлюдяване, с трупане на пари, ги имаме и днес. За себе си какво може да вземе един актьор от такава роля, от такава личност? Всичко това, което казахме за Герака, че е мъдър, че е честен, че е добър, че всичко това. И то всеки може да го вземе. Няма голям театър в България, който да не е поставил Йовкови пиеси. Причината е, че словото на Йордан Йовков е изключително въздействащо в сценични изяви, смята уредника на Дом паметник Йордан Йовков, доктор Кремена Митева. Може би по-въздействащо е словото в театъра, защото там все пак се сблъскваме и с магията на театъра, не само с умението на драматурга. Но истината е, че Йовков приживе е така много негативи и изтърпял около своите драматургични опити. И аз искам да обърна внимание върху това табло, за да видите, че даже има една много хубава картина от Илия Бешков, карикатура, в която виждаме как е прободен с перото си и паднал неговия лавров венец, защото се е оказало, че сцената е тясна за неговите драматургични произведения и всъщност истинската му слава и тогава и сега се дължи на неговото майсторство в късия разказ. Но пак казвам, може би е по-въздействащо за публиката да види изпълненията на актьорите, театралните интерпретации, киноинтерпретациите, защото се съчетават няколко изкуства. 18-годишният Петър Свиленов е поредният гост в предаването «Младите на Добруджа».
Той смята да продължи обучението си в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Занимава се с танци, свири на акордеон, а големия добрички музикант и дългогодишен корепетитор на представителната танцова студия Добруджа Стефан Георгиев го определя като свой наследник. Ето какво споделя за първия си досег с акордеона младият музикант. Аз лично от училище съм бягал, че когато съм бил втора смена, ако съм до 6-15, 5:30 излизам, пишат ми отсъствие. Аз просто отивам в залата, стоя и го гледам как свири. Почнах вкъщи да моля нашите, да ми вземат акордеон. Баба от село ми донесе едно 16 малинко акордеон, че 16 баса. И там на него колко ми сега, те нашите не знаеха, той дете стане ли музикант, няма ли да стане. Не смеят да вложат пари да. В такъв голям инструмент. Научих една мелодика от 3 тона. Колкото се може по-бързо се прибирах, даже на моите репетиции, дето сме събираме в средношколския състав да танцуваме, не съм хорел, за да не го забравя това, което съм го видял бързо вкъщи. 3 тона ги въртя сигурно 2-3 часа без да спирам. Следващата репетиция още 3. И Стефан Георгиев не знае. Научих с първото хорце, то пак е от неговия репертуар на Топчийска ръка се казва. Като я научих почивката, защото той от 6 до 6:30, до 7 без 20 свири. После Майя Тончева го пуска 20 минути в почивката и му казва: господин Георгиев, може ли да отидем в съблекалнята, искам да ви покажа нещо. И той едва обаче без акордеон. Може ли с акордеон? Може, каза. Зе го, даде ми го, пък аз свикнах на 16 басовия акордеон, това е една хармоничка. За игра пък, за свирене, за мен тогава не ставаш, сега вече не става. Хванах акордеона, сега че той беше по-голям от мене, беше. Те се кривих да ми стане, той ми го държише за река и щи, че да не ми падне. И свирех я, той се хвана за главата, вика: откъде я научи? Като я гледа, ма някой ти я показали, не само от гледане. Той се фана за главата, какво правиш ти, момче? В сряда ще преобладава слънчево и топло време, като сутринта на много места ще е мъгливо. Ще духа слаб югоизточен вятър. Минимална температура за Добрич 12 градуса, максимална 25.